Омага, чувам като дишаш, пете спри. Това беше като... Ще дишаш. Гледай го! Къде ми... Аз не мога да оти табна. Добре, хубава игра. Избери малка къща, моля те. Не избрах само единствено име, което искам да нарисувам. Уил Стрит Хаус. Знаеш какво ще кажа си? Уил Стрит Хаус. Почвам да замерям. Забрал съм как се играе. А, да, ще трябва да ме мютнете май от Дискорда, защото не знам как да се мютна в играта. Аз в играта не знам дали съм те намалял. Я кажи нещо. Бла-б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 ла. Знаеш кое е най-гъното, че ако кажа нещо такова, ако се отдалеча от тебе, не те чувам. Оу. Чувам те отдалече. Да. Едва ме знам. Аз се пресика съм на затворено пространство. Не. Къде в окото, бе? Примерно. Путеш? За палка. О! The fuck? Току що направих Василя на яки рикошет. Къв? Ударих топката в нейния такова, дед го държи кенчето. Къв? И после се удари в това. Паролата, какво е? 7-8? Да. 25-7-9. Добре. Сигурен съм, че ме чува, сигурно ще се побрава. Да, чувам те в играта. Право в краката. Але, чувствам съм мега бавния, че мал. Да, променили съм, вече си по-бавен. Не, аз настройките, че сега ще проверя. Позитивите. Може да са променили нещо. Имам много промени. Много са. Добре, сложи смеята ми. Аз съм рейд. Хайде погалявайш, пил. Не ма пипай. Стартвам. Това е много шампунък. Да. Сега те послах малко в Дискорд да не тъчувам. Не, че е малко шампунък да не тъчувам в играта. Той са настройки, боби, намагам в игра. Боби е сигурно в Дискорд. Това бело с това сот, любимо. Кендъл, май той го няма. Има също и да се... Знаеш ли какво? Ще взема от всичко. Точно с това. Трябва първо да го намерим на къде се иска. Силни фенери, взел ли си? Няма фенери. Сме. Ще сте малко така. Слабия фенер! Не, не е забавно. Не, за мен е фенери няма. Значи, кой е босъл? Да. А не ти думи, че ми пока по-бързо. Трябва ми спири бокс. Спири бокс. Аз ще взема пилот. Вие можете по 3, аз мога по 4, айте бъдете. Ваш трябва ме хората готов. Нашия дом! Е, бати малко тако штърка. Това е така штърка. Да. Аз съм за тебе. Знам къде да отиде. Нямаме ток, Васко. Аз в момента влогам, да знаеш. Шандарон? Да. Чакай, тук е 3 градуса. 3 градуса. О, фак. Ти го отворя това или не? Не. Аз.
Аз в момента в угол. Okay. Има светлина. А, има след. Добре, телевизор. Не си платил кабелната? Няма. Нямам пари. Долу е мрак. Нищо не се вижда. Знам. Защо взех картината? Я покажи на зрителите. Мета, не се ли снимаш или се разикаш? Снимам. За YouTube или за, или за Twitch? Пугай се, гледам змията. Някой ще бъде ли да знае какво да снима, ако има камера? Now that's a great cup of coffee you can get. Great cup of coffee. Някой има ли камера? Не, за какво ти? Боби камера? Има май. Не, може ли, да. Чакай, аз всъщност това не го направя. Защото тук имаме такова. Естествено, правя го като светлик. Много съм момент. Някой е твой. Добре, той хвана тази врата, може би след два пъти. Или той те прави това момент. Не видях аз. Трябва да е тук, на човек. Верио. Това е зона, няма. Верио. Васко? Yes? Васко? Тук е? Точно тук на мивката е. Да. Миеш ли ръцете или какво правиш? Where are you? Не, как се въртеш от това, бе? How are you? Знаеш ли какво? Оставям го това да... Как се въртеше? Това ще да падна. Боби, как се въртеше книгата? Дай, дай, дай. Аз ще завърта. Дай. Чакай. Търпете. Това го чух зад нея. Това се във вас. Моля. Какво за Бога съм фанал? Нямам си една идея. Е. Майчинят. Не. Космат гъс. Та пе. Добре пе. Не ми се снима. Не е светната лампата. Чай да сложа кръста по ня. Аз не мога да сложа кръста, защото я виждам. Тук се спълна. Едното. Друга ще го сложа тук. Това от това ли дойде? I'm here, каза. Промени ли се го? Да, знам. How old are you? О, не! Мето на попе тръпки. Става промяна. Много е кърно човек, не те може да се да кърно. Оп, footsteps. Сними го, бе! Сними го, това интеракшън, бе! Абе, сними го, бе! Аз нямам камера. Отивам за камера. Отиде в гаража. Задъхах се. Срещу сурди. Взимам сега. Има ли камера за мене? Ето къде горе има фотоапарати. Как се отваря камерата? Като излезеш от камиона. О, добре. Тази искам, да. Тази ми е едното. Добре. I drop my statif. Аз защо съм го взял това? Това е един минут.
Ням си не да. Ще го сложи вътре. Колко да има. Как ходи? Виж ти. Номерата. Ой. Затвори ми вратата. Баси, мали! Затвори ми вратата. Motherfucker. Има Ghost Orb. Значи Spirit Box. Мара и окей. Good evening, my dudes. Боби, не ти препоръчвам много да говориш. Не ти го препоръчвам много да говориш. Боби? Това беше много болезно. It ate me. It ate me. Изяда ме. Имаме 4. Имаме Ghost Rider. И не проработи нова, нали? Кръстът е червен. Изчупен. Е, кой? И двата ли? Единия само. Добре, идвам да смучи стик да пуси. Моля те, ела се запалката веднага. Идвам. Погледни кръста на земята. А, аз съм се плъкнал като жаба. Пусна го. Свещи. Къде? Дори ме. Това скочи на три. Това не ми харесва. Да къде се спълна? Да къде се спълна тази година? Той е червен кръст. Значи и двата са чупени. Да, са чупени. Що време? Да. Куда? Оставам тук това и отивам да взема още неща. Може ли да се скрие някъде? Нали се решава да се скриеш в туалетната? Кой беше микрофона? Какво е микрофон? А, този микрофон как работи? Ето силикон. А? Как да разберем как гони? Трудно. Къде си ти? В момента слагам досор, грибокс. Добре, добре ще проработи пак това нещо. Ако е Мария. Как разбера? Имаме много неща. Гони. Да. Отива към спалнята. И изяде пети. Човек, мина през леглото. Това не ти е онова маленкото. Може да си ходиш. Мина през леглото, човек. Не се опитам. Взимай, снимай пети и беги.
Госрейтинг. А, госрейтинг. Ага, получше работает. Идва май. Идва, да. Не. А там поголос скрип. Там кухня, там два. Не морды. Не-не. Важна се. А не, трябва. Може се към стаите. Не-не-не-не. Пойдем. Не дей, че си играеш така на лукадо с него. Само това е начинът да разбера дали ме гони. Радиото, хора. Нали сме тук и ти казвам, Анде? Няма значение. Той. Хубаво да знам с радиото. Да ти ба майка. Иначе е гонил. И е писал. Защо трябваше двамата да умрете, като ти казвам какво е? Еми, аз бех до... Аз бех до тебе и просто не знаех къде да тия. Не, аз искам да правя снимки. Защото... Погледнете. Вижте какви сме прота, вижте таблото. Какво прокатва шоу, бе? Саш ми го кажа. Имаше. Кога ще изваря книгата. Така. Опа. Има. Както... Ето. Петия каза и аз го виждам. Ghost Sword. Номер едно. Spirit Box отговори ми. Номер две. Номер три писана книга. Мари. Аз това последното не го чух изобщо. Покано. Мари. Аз само чух как започва да ни гони. Аз затварям буса и... Много гано, как ми подгони. Трябваше да обяснявам как го видя. Поне. Лекарства! Това се една шмарка. Това го метна, нека да го... О, заби ми! Мари, 180. 30. Ще го снимам дева. Не знаех, че дава толкова малко, бе. Да. Ако вярно правя по-хубави снимки, бе. Виж, най-гадното е, че вече не знаеш кога те гони. Да. Това вече е гадното. Знаеш как знаеш, като се стъкаш радиото? Само тогава. Да, защото радиото губи връзка. Проблема е, ако е близко до тебе и ако те усети, че си го пуснал, какво правим? Умираш. Не знам. Отслушвам се за стъпки около теб. Аз избирам... Аз бъм правил следа, които бях паднал. Мисля, че не ги губя или май ги губя? Май ги губя. Войне, Петя! Мисля, че адна ти неща пак ги губиш. Не съм много сигурен, ама да. What? Не, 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 не. Не ли работа ще е по-колко платен? Не. Какво е спрямо? Ми... Къ? Някакъв проблем имам с хвърлянето си. Ти поне мога вкарваш кошове с кенчета. Нали? Учите ли ти ги? Не. Не ми учете. Мога ти удара топка, да я ми ти пак. Чакай. Дай друго кенчи.
Чакай малко. Какво стана? Загубила ли си? Бабе, хвърш ме. Дайте ми. Да, Петя, май вече го видиш нещата, да си ги използвал. Е, тя ако ска направи това... Един вид начин не трябва да ги... Не трябва да ги имаш кой използваш. Е, та фак? Ето някак сме много... Петя, ако ги не корша за... Не корша, Петя. Чего само да... Запиши две горе. What the fuck? Запиши две горе. Как да запиши две горе? What the fuck? Мало дали топката на Васил. Удари ми кенчето настрани. Оо. Кенче. Ти май не мога да го достигнеш, нали? Нема. Не, заборих лицето. А, удари ме в лицето стато. Когато играта изчезна от тебе. Не знам, сега ще по-сънто как си бегам на духовете. Ще трябва да мираме нови стратегии. Не гейте да умира, защото явно айтемите са вече ще са ни още по-трудни за взимане. Добре, че съм се запасил. Няма да мога да фармим. Добре, че съм си запасил пари. Не, трябва да си човек, не е нормално това нещо. Не си вече не мога да убиваме вече духа. Как ми нападам? И колко бързо хънтва. Ама то си беше мари, то си това напада тук. А, пак можехме да реагираме бързо. Аз тъмън излизам и то ми запиши вратата пред мен. Аз толкова се качих и влезвам в една стаичка. Взимам Spirit Box, защото го харесвам. Това няма го взимам. А, това е нещо друго вече. С по-силните панерчета. Аз съм пак с Оби. Забелязах, че ставам по-луд и се появява пред мен повече. Е ти хубаво. Аз си пак ако винаги взема книгата. Само че не знам с кое копче... С кое копче се върти... Баба, не е възмили Сонито, е? Старото Сонио или новото? Не е ли Сонито? А то е кръстено... То е кръстено Бони. Аз не мога да вира зарад палеца ми. Палеца ми да на тото. Трябва да разбера с какво върт, трябва да въртат шивата книга. Някой взе ли ключа? Василя, че смисли? Да, взе ключа си. Не съм го изел. Чек, не мога да се върти вече книгата. Не знам защо. Не ми дава. Да, не ми дава да върта книгата. Where are you? А удари. Това е много гадно да чуваш тяхто. А, как си знах. Айде някой се наведа. Where are you? Where are you? Тук е. Отговори ми. Spirit Box. Къде е? Горе на етаж? Да, тук ми отговори. Ето тук на... Ао да ги? Това ли го чухам то? Оооо, майко! Искам да изляза от мазата. What do you want? Хил. Хил ли каза той ли? Той е да, хил тук е. А, аз къде си стърав? Аз не знам. Човек, той е в коридора. Да, обаче ми говори тук горе. Къде е горе? Където с Васил... Бати дискотеката. Качи се го... Василя, виж вратата. Хелло?
Are you here? Where are you? Where are you? Тука ми отговори и тука засяках много ниска. Три! Три! Тука е три! Моля! Включи го, Педя. Включи си... Не бито, отивам за другите. Отивам за другите места. Не се едно. Внимайте, защото ще ви се покаже. Мръдна ме врата. Мен нещо ми се че не мога разбира. Що така? Ни на мен е малко, усещам го. Явно след апдейт се го... Малко са го наебали, малко. Ма това не е UAV Light, какво е? UAV Light е... Това ли е? Това? Ви сменили. Е, това е. Вземи, Василе... Книгата. Сори, сложи с мене книга горе. Друго, което ще искам пети, ако може да сложи соло. Или нещо такова. Смъчи стик също ще може да пусне. Да го позабавим и малко. Няма много ръце, просто ще отида и ще се върна. Воу, тая камера е готина. Много отваряме на врата. Чакай малко, кой е при мен, така ли го виждате? Да, отваряме повече вратата. Не, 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 отваря камерата, се отваря сама. Да. Тук е изчезна. Тук. В момента е пред тази врата. Аз с това мога да засека къде ходи. Да, в момента е тук. Няма нищо. Пред нас. Ходи. Дай ще го сложа фенерата така. Ще му видите стъпката. Where are you? Far. Преместил се. Дай пак трябвам, че ходеше на татка. Аз съм просто. Мога ли да погледна така през камерата дали има нещо или не? Та врата ли за кой? Чакай, Петя, изключи фенера. Ghost Orb! Изключи фенера! Точно тук има Ghost Orb. Чакай. Ти каза ми за Ghost Orb, ще ни нападне на края. Сигурно съм, че мерна Ghost Orb, обаче. Съм сигурен за Ghost Orb. Той е точно тука. Вече съм убеден. Да, победен съм. Ghost Orb е тук. Пред тази врата, хора. Местим нещата. Извинявам се, обаче Spirit Box сложете и... Да, има Ghost Orb там. Да, знам, видя го. Бай, много по-лесна играта сега така, като може да си гледаш камерата от тук. Това чух. Или йоки, пак. Не беше нарочно. Ето спри. Не мога да се пак, къде изчезна, къде се скри. Типа врат няма фингърпринт, се че... Да. Къде ми е камерата? Ето. Where are you? Hey!
Да, да. Да, а бях козет. Кой кене? What the fuck? Бях в козета, what the fuck, убива направо там. Васко, изтървах си камерата. Васко, видях пред мене. Не, аз изтървах покрита камера. Човек, това не е реално, точно в козета ме хвана. В кой кене? Това не е камерата ми. Козет, не кене. Ба! Това през стената му убива, е. Тук олево съм. Олево. Това е такова много. Имаш камера? Да, долу на земята е. Това убива много бързо, не можеш да се спасиш, ако не трябва да си всичко. Ама е трябва да си въдиш. Си всичко. Аз ще гледам. Аз съм повещал човек. Тука ли? Че е тупа розва? И аз съм го същила. Отварям врати. Нали на долния етаж? Да, кача се нагоре. Не сладка и нещо боли. Мина. Оп, мина през лута. Значи трябва да изкъсиш всичко вече. Мина през солта, не знам дали има фингърпринт или такова на земята, ето като ти е UV-то, тук от ясно. Така. Крак. Мивка. Седи мирно там, че нещо не е много доволен. Слеза на долния етаж. Деба, кой е метнал така UV light-а? Нищо не се вижда тук. Качва се. Връща се. И ти оставяте на боли. Изчезна. Изчезна. То е някакъв. Или е Мари, или е това с Dots Project, където е UK. Ако говориш близо до тоя якая, мога да го ядосаш. Изгаси лампата. Weakness when hunting a yokai can only hear voices close to it. Трябва да е юкай, не ми се вярва да е Мари. Ама не е реално, че не е изчезна. Тука не няма лошо, тука не трябва да стане. Я видим, че ще го стана. Ако снам мивката, май. Да, изпикал се в мивката. Няма го. Можеш. Но мивката веднага му дясно. Да, точно там дясно.
Писал на книгата. Много хам. Писал на книгата. Мари, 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 когато ни гони, трябва да изгасиш всичко, да не виждаш. Ти си отговориш ли се? И... Гост евента как не... What? Не искам да знам. Трябва да видиш дикато умира. Не, нещо... Witness a Ghost Event. В случая двама умират, Ghost Event няма. Няма много логика. Ultimate Shinobi. Ти май искаш да умираш. Това маймо съм, бри. Камерата вземи да снимаш метката поне. Ако я намери. Намери. Само трябва да стигнем до там, да я снима сега. Ще има ли хаускипинг? Мивката. Ето тук вътре мивката. Точно там. Мивката. Трябва да я снимаш. Не я снимаме. Може ли си хода? Някой с паролите? Де си? Това е кратин. Отваря врата. Напада. А не, напада. Не служи кръст. Още жив той е тук, бъде. Мотно. Този път, ако напада, май ще бие шамари направо. Ало. О май гуд. Имал ли съм тяло на някой? На ти лаптоп. Боби, искаш ли си подарък? А? Опа. Подбирай си. Е ти подарък. Чупи за кръста. Подарък. Ей. И още един. Това сме победи, брат. Да. Чакай да падна. Не падна. Да, също днес го точно. Гозо тичи. Не бъде. Тук къде избега, бе? Не знам. Не ще знам някъде. Бати спринтюра. Качва се. Да, качва се. Не може. То обикаля всички стаи, бе. Бегай, бегай, за тия живота, бъде. И тасковите са... Но тасковите са едни същи. Не съм рад, нали? Нито смъч стикса, нито другото. Какво? Mm.
Нямам други смъчсиха, бе. Лошо. Какво направим? Давай да тръгваме. Ай, сега му. Само да видя снимките, да върнем. Цялото нещо не бяхте много редове. Ма. Не, не влизахте много често. Аз казах, че 10 часа съм взет. Така ли? Даже не съм разбрал. Който миска с вещи. Пални по едно свещ кия фъгли. Че да би тя да изгасна така, като направиш. Но не. Happy birthday to you. Happy birthday. It my schnitzel. Не трябва да дойде сега. Пресите си, докато слагаш това на вратата, ето отискал е главата. Много изтрива се. Но ясно. Значи ти има още една камера. И? Май ще влезна вътре. Май ти се умира. Надей ще загубиме парите. Извиди се с парите. В смисъл, ние пари колко ще вземе? 30, той ще вземе най-много. Кое е рига? Ще той оцелява една доля. Нещо, той е жив. Бати отара. Ето, ето ти. Снимка за спомен. Упоменаване на снимката. Сложи като хората. Отпред е точно. Опитвам да е сложено мова. Цветето и патката. Всичко е за тебе. Чао, дух. И последното, което трябва да направя, да. Забравих. Абе, я ги съедини двете. Се напри на такъв, на... Дръж! Колко много неща му оставихме? Ако това не е доволен дух, не знам какво трябва да бъде. Това защо го направиха да излежда така? Не знам. Вей, колко е странно! Омъка! Чакай! Но това как е думата? Слагам си го на главата. Това не е такова за като кучета, на кучетата, къде им слагат предпазните. Човек, сателит на чиния. Много готен ефект прави. После ще го сложа на който кола да разбереш. Ай, тръгвам. Мога и виж нещо. Чакай. Виж това. Ето най-отгоре ще го сложиш. Виж път. Боби, знаеш ли какво? И. Не. Телевизор. Има нещо. Телевизор. Играх първа с спаринг. Хе-хе, знай. Няма как да дължим спаринга. Пребиха ли те? Да ти кажа, ма пазите малко. Не биха да бъде, пази вино. Какво като съм аз? Ами, не мисля, че ще направят нещо. Не, понесох няколко малашта в главата, ама айде сега. Абе, Боби, я да виж как си снимал гострайтинга. Крак с книга. А, да. Виж, на третия тялото, когато докато тъмън се появяваше.
Защо аз не виждам тези работи? А други неща? Не знам. Просто да ми кажеш, че има едно момиче, на което му викат хипопотамчо. Защо ли? Защото е хипопотамчо. Сашо, две. Поедър е просто. Просто има едър кукъл. Това ми напомня за... Сашо. Ако ми напомнеш, на мене нямаше да съм хипопотам. Васко, гледай! О! Доджна. О! Колко мога да ги се горе? Не знам. Чакай. Не знам кой го направи, но не чух Петя комика. Подари банан. Пропускаш за баба, да гледаш бобите се видяли. Беше уникално. О! О! Не! Не, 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 Джорджи уникално. Вече си играта, да бъде свърли. Оп. И после. Оп. Дево. Оп. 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 What the fuck? Това не го иска да го направя. Така съм много бъдна на там. Не става. Не мога. Това ми е думите за мята. Ей, но много бързо това. А, Боби, ще взимам такъв часовник, подобен на твоя. О, ти знаеш ли, че се вземеш? Няма как. Аз имах чувството, че го вземеш. Не, защото часовника ми отново са щупи нещо, са на лагера. И не ми се иска за 3 месеца да отида два пъти при този часовникаря. Той човек ма запомни вече коя съм. Имам чувство, че ако го срещи някъде полицията, ще се поздравим просто. Мммм. И моя някъде се повреди просто на фори, ти не да. Еми то твоя пишете, че не е водостойчив, ама ти дай да го пробваш. Е, на водата, да. В морето по-скоро. В морето, дай да влезна в морето с него. Той не беше причина си му да ли е така. Петя, защо ми даде топка? Не си ми топка. Беше яко на лагера. Като изключим факта, че днес имах една тренировка 4 часа. Викам си, че бяхме 4 мъчета. Но ясно, 4 мъчета по-здрави. Всичкото отгоре, след като се засеят в 11 часа да изгони всички по стаите, две са промъкнаха и дойдоха да спат. 4 спаха на една спалня. Добре, това е вече... Да. Това вече не бъдам да се справя. Да, това вече е... лесбийско. Вижте сега, вие момчетата не разбирате женската любов. Точно! И вие не знаете за братската любов. Аре бе, пиши бе! Изморих се, Петя. Знаеш колко е изморително това да го правиш на персонал? Нормално. Имаме психопат. Сашо. Не. Казва се на Цецо. Това го каза много странно. Познато ми. Не, Боби, ти чуди, а много да как каза Цецо. Казал. Ведрото, да. Само че не го коментирах. Викам си, ще го изключа това лично. Обаче като ти го спомена сега. Кажи, че колко толкова сказах? Каза.
Не е вярно. Просто ще ти да дали му изгорят нашите. Ай, Цецо си има гадже. Бата, какво... И е голям психопат. Това означава, че си му хвърлила опой. Аааа, хвърлила си му къл. Не е вярно. Това няма да кажеш на човек, който харесваш психопата. При? Сърцето ми лупа. Ще ме фаниш на инфаркт съм. Преди инфаркт на състояние съм. Стигаме, детето ми вече е голямо, скоро го намери. Чакай, ще седна. Не, аз ще седна. Ще седна, разлупа ми със сърцето. Не дей, бе, тати Боби, не дей. Ще ти ще ме бъде. И се запознах с едно момче там на Айра. Спри да ме гледаш. Видам, че ме гледаш. Кой те гледа? Петя. Като реално съм седнал на VR в мен. Ти се е намерил това момче, което харесва. Каза, че е психопат, което е нормално. Каза, че е психопат. Чакайте малко! Първо не е на моята възраст. О, ще бъде! Пак ми стана лош! Чакай! Чакай далеко! Ето е някакъв голям! Бати педофил! А, по-пърно бе! Моля? Голям! Педофил! На земята съм легнал! Викате ли нейк? Бутан на бутаните. Нещо дай да набуташ. Набутай нещо в мене. Да ти набутам штанга. Виж на къде съм. Ще взема един 5 кг диск, ще го навра устата. От тия дети използвам. Чакай, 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 чуеш? Тук ми е земята, дото. Как потупа лекичко? Даже ръката не ти стигна до там. Да, дото е земята. На тази ръка нещо майкаш. Объгнала се. What the fuck, какво се случва с ръцете ми? Какво става за? Мързела! Гръбнака е вършата. Чакай след кабо. То се деформира. Снимай на октепа, но това е скриншот. Гърбушко. Боби, гърбушко. Направи скриншот. Направо връщам на това чак. Добре. Повече ми деформира на работа. Васко, защо ми става да бъдете ми да се изключат? Когато ги държа зад себе си, а не пред мен, де-факто пред очилата, като ги държа, те се изключат сами. Де-факто няма какво да ги засече. Бати сладката труда. Направо си... Направо си повръщам... Правим ръкавите. Васко! И лапатата пипам! О, Васко! Дай го ще! Пригръткайте, Васко! Знаете ли какво се случи вчера? Някакво събрахме се в нашата стая. Там няколко човека и едно от момчета на някакво. Ай, гледа ми порно! Това е нещо обичайно. Да. И знаеха, тъй като каналите на телевизора, нали са такива... Зай, аз към издута намерих точно по тело такива канали. И знаеха паролата! Едно, две, три, четири. Нямаше парола. Да.
24 и пуснаха на там канал, обаче те не даваха в момента. Между другото, аз тук се дързаха като с мини барчето от хотела, съм често казвам, бях на ума да им сложа порно канал и да го надуя на макси да изключа телевизора. Смисъл, що какво е станало? Къде да се е реално на други хора за мини бар? Еми... Като не съм го ползвал. Ползвал съм само една напитка в мини бар и аз за това се едва защото една напитка не мога ми 50 лева. Еми, знаеш какво трябва ще направиш? Взимаш сака, пълниш сака с напитки, а е чо? Ти какво мислиш, че правят повечето хора? Възползват се, взима си всичко оттам. Аз за това... Мини бара, да. Иначе сега хотел ни каде. Но мини бара ма е отстатна. Иначе... А, беше на море сега? Мини бара ма отстатна. Човек, знаеш колко... Трябва ще оттегля от картата пари... Да им бъде им канам, хубава, като си си тези. Тя ми вика, знаеш какво ми казва си, изми си ръцете. Трябва да идем на математичката, разписание на напитки, аз съм само. На маската нямаше. Имаше само една. Имаше картонна чаша, подложка за картонната чаша, кана за горещата вода и това. Еми, ти мога да им подигнеш скандал, по принцип това ме е... Това по принцип ми е име търговски трик. Винаги. За да като не се усети клиента и после да яде чушките. Не, аз нямаше нищо да занимавам, просто Саша остава едно гадно ревю и това е. Ами, по принцип прави го, аз гледам, че има в Google Maps такова за... Правилно. Това се казва Аква, Аква хотел. Ако искаш мога да носи. Аква? За който нещо към хейта. Аква Варна, даже има Аква и Бургас. Никой няма такъв повече. Трябва ти покажа после в Google Maps това, ревютата ми да видиш какво съм пускал. Даже не съм знал, че съм пускал. Това са някакви преди 2-3 години и даже се очудих, че съм ги правил. Петя, бивиш го. Това го чух. Кое ли го чух? Същото. Добавихте ли всичко? Добавих каквото взех. Не! Беше добавил всичко, спокойно говори. Не помня. Не помня. Аз помня. Ади, гледай сега хубавата забава поне, моят. Гледам. Да, когато те умират първи, по незнайна причина преди аз умирах първи. И да, общо взето... Още по-незнайна причина. Да, защото... Владиславо... Да. Поне причината, защото... Духа решава да те напада, но очакваме. Да, Дарина е възбудена, никой да не коментира. Не е вярно. Тя лъжи в момента е много... Някой е взел партията вече. В момента съм по-скоро изморена. Иска да го прави, обаче не може, защото в момента краката и се разкрачи много от тренировката. Че ма е то, Саш? Май не взекли, че аз бързо. Разбира се, че ще умирам. Нещо да видим малко. Как се умираме тук, не, не. А те попи! Чакаме. Та, е грешно. Той Боби стека втора дума на грешно. А, не ме, никога. Аз не бих заявил, че съм възбуден пред тебе, само ти го правиш, ама така. Не, я е срам. Добре, бе. Не мога да отворя, върху ме. А, Василия, сменили са колата в гаража. Да. Само това, да. Мале, да много да не е смисъл. Where are you? Чакай, where are you? Where are you? Не говори до кой. Ама да ви имах музе. А, кокъл. Не е го сме. Кокъл. Не е го сме. Ще те кокълна. Майко! Мисля, че току-що направих най-бялата снимка при живота си. Ама да видите двора. Чакай, че кокъл ма не е излезло. А, басейн. Басейн, да, имам басейн и е по-се виждал от двора. Там не е просто... Отвори врата. Отвори врата. И знам къде отвори. Чай да горе басейна? Това е къде за бебето, то за сак. Маняк, това басейн за нищо не става. Той може да джакузи. За нищо не става.
Нека да отвори врата на знам къде. Зад мене, е тука. Не е тука? Чакай. Не. Заборил е снимката, нали? Да, рано разно. Тука, тука, тука. Where are you? Оп. Where are you? Туалетно. Are you here? Казан е. How old are you? Казан. Oh, my God. What do you want? Кой е сложил толкова простоти на... Добре? Идем да се кръстуват. Един кръст е да пъдам. What do you want? Сърва се, че каза хел. Каза хел. Много добавим. Where are you? Не. Това го чух и ми беше много добре. When did you die? Оп. Простетата се. Фитфикс! Фитфикс! Как пак го не знам вътре, бе? Типо? Мога да поръвам път. Лети също, летиш. Едно летиш. Не, лета хода. Летиш, летя. Хода, хода. Не, не хода. Ходене. Какво значи ходене? Пла. Нещо, което ти не правиш. Нещо, да, което лети. Не си виждам краката. Дух на също. Happy birthday to you. Happy birthday. Ти тук отвън къде духна. Чакай. И... Нови дискотек. Миска си Чак. Си една забери на една поляна. Имаше една завързана овца там. Да бягаме. Аз се викам с овцата, ще се състезава. Не, така съм дала за тези. И. Това е много. Беше якото и бягане. Точно се знае, забавно. Три пъти по две минути. Беше отвратително. Where are you? Where are you from? Каза ли ти откъде е това? Каза, че е близо. Where are you from? Кой взели камерата? Не да я проснея? Да има нещо? Да, ма имам много светлина. Васил е пуснал дискотека. Пуснали сте свещи да сте на романтична вечеря. Аз не мога да видя за гост хората. Мога да ги сгасите, да ги преместите. Мога да се опитам. Книга сложихте ли? Да, ами не знам дали сме с една книга. Тъпи! Мама. Василе, мръдни от вратата, гей. Мръдни. Фърли ги оттам. Махни. Окей. Извинявай, Василе, обаче. Да, има достъп. Пак. Аз не го виждам. Аз ги видях. От към прозорец обикаля. Нагоре. Пак се появи. Да, видях. Около прозорецто обикаля. Да. Видя го я. Вой за вяра са го направи. Пак се стегва на къща си и рано. Виждаш ли го? Боли. Маквай. Да не чувам дума. Наш. Ренига, как ти вязах от цепи? А, много стъпо. Го стъпо. Нига? Знаеш кой е най-дъпо? Майната ти. Извинявам се, не забравих, че снимаш. Не биеш нарочно, да? Като книга. Книга. Оп. Появи се на вратата на секунда, да някакъв раз.
Нищо не виждам. Баско му тръгвам. И се знали нещо или не? Вижте снимките. Много неща хванах. Книгата вижте. Interaction. А, всичко вижте. Бах ти дискотеката. И вижте колко на 3 звезди ли са ви всичките снимки от мене? Да. Да. Защото ако е 3 звезди, това значи, че ставам все по-добър в снимането. Въй. Да, сме в костта. О, пак ли това мара, бе? Как така, бе? Костта е най-добрата. 3 звезди е. Това мара, пак ли, бе? Ама виж коя е бяла. Защото светех и с фенера в нея. Защото съм тъпка. Да, ми е 3 звезди. Трябва да ми се падне под 25%. Боби? Другите ги лъжи. Боби, ходи седи още. Ходи седи още, но... Защо искаш да седи още? За да ти падне под 25%, защото сега си на 31%. Майка ти! На паналите? Да! Спасили се? И съска. И съска. А, и съска сам. Гей. Рошев. Ама сега те гони ли? Щупил е кръста, моите си. Има още един кръст. Вей, това е много уникално, човек, виж. Нали? Тя да го съм. Не мога да кажа кой си. Ще го ставя на земята, ако искам. Кой е Рио? Не ми го учат. Значи не става. Няма една снимка. И трябва да изпълним само срещу мен. Кой е Рио? Тая ще долу да умрат, тъй не че нямам нищо добавя от него. Отивам. Дай. I don't want to die. Fidget spinner. I'm a fidget spinner. Не може да се покажа с мен? Не съм да чакам да съм. Айде, че се умирам. О, майко, как ми скарах. Здравей, 12% си. Готови, мислите са ми готови. Мисли, а една снимка да мога направим или не? Ами аз мога да умра за снимка. Другия кръст се щупи също. Другия кръст се щупи също. Тук ми няма постъп. Но... Другия кръст се щупи. Ей сега. Show yourself. Какво каза? Мъкни behind you. Show yourself. Но няма да ми се шоуниш, а? Боби, тъй вратата се притворилат. Чори се. И нищо видя все. Това да не е полтъргайт. Няма. Не, да, може да е. Тете, но... Маре. Имаме пак Мари. Да, пак отново ще днята. За трети път не се пада. Ето, включването в светлината, колко биваше на мен шанса и за атака. Аз не бих, не бих отказал, защото Марито не е трудно, докато с другите неща не знаем как да работим. Примерно с това. Ето с това зеленото не знаем как да работим. Ако е светлата лампата, ще имаме по-малко вероятно за да не пада. На такова. Педерас. Кръста светна целия в червено, маняк. Дай другия, дай останалото от кръста. Ще светне още по-червено. Чак. Значи има левали на кръста. Престани си, бе. Мое. Върна го обратно. Върни
Значи да ето света лампата тук. А не може изгасила лампата, тя билата сигурно. Но някак се показа точно тук. Тук. Или кръсна вход. Тук. Но проблема е, че където е гост орба петия, там трябва да слагаме кръста. Това е идеята ни. Това е номера. Той така умира. Поне за малко, да? Аз не знам колко ще реагирам да се скрия по музейка. Хънт. Верю. Шо ви разел? Ударих нещо. Не знам какво има. Where are you? Май седи в кенефа, не знам. Ах, майка ти. То няма никакво активити, бе. Мисля, повече от две да се дигне. Защо се дигне? Where are you? Ма три. Show yourself. Show yourself. How old are you? Спадна на едно. Кръстовете. Оп, 10. Хънтва. Пак в козета. Ма ти не... Стига, бе, човек. Ти не, не си затворила вратата, виж. Затвориш я. Не. Отвори ги и двете. И двете ги отвори. Пети, къде ти е? Къде ти е? Къде ти е? Козета, да. Пак много. Пак пореден път там. Вери. Това не е нормално, те бива точно там. Явно вече е нормално, защото са видяли, че само там скират хората. Туалетът е излезна пак. Там ще е много много десно. Това го видях. Не, също. Но някакво не е неща. Иска си тази светлина да не мога да се. Едва. О, бати вещи. Я понял тебя. Где его ставят? Еще один. Там я не снимаю на человек. Излезу точно в банят. Маняк, изтървах си фенера. Къде го изтървах? Точно същата посока, откъде го взе това нещо. По тебе. Оп, затвори вратата. Пак. Та си тананика, все едно на дебето си тананика. Е, бати страшното лице има. Това майка ли е, брате? Не знам, някакъв изрод. А това се едно има? Отиде у мазето. Хм.
Пак ти на камерата, чак там горе. Искаш ли камера резервна? Та излиза точно от кухня от туалетна, ако се мали... Искаш ли камера, бе? Чакай да помисля. Дай. Защо мяташ от гърдите си? Мисля, че ще подадеш в ръката ми. Добре. Два пъти хънт на два хънта от тървах. Васко. Два или три? Два. Само ти на първи умря. Кажем дали това мадигна за 40 добре. Оставам тия хапчета тук. Кажи ми като падне пак, чули? На колко? 25 трябва да падне пак. Ама не, на двамата май ще трябва да падне. Get an average, get an average. Ма той вече беше по 25. Де факто аз трябва да направя 25, така ли? Не. Не мисля, че това е. Ако се го направя, се рече. Васко, ще вземеш ли камерата за малко? Камерата горе, да ми я потвърдиш пак в мене. Ема са е така. Пак засвири, пак засвири. Ще нападне. Where are you? Where духай, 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 духай. Пак под банята тази. С закъснение. Дава ти шанс да избереш се. Чо е Русел? Далече ако ме. Върна се, връща се, връща се. Ооо, ти е близо до врата. Where are you? Виж фенерите, Василю, вече не мигат. Виж ли? Няма как да разбереш дали така на това. Само радиото. Иди, али. Иди. Какво е, мига, мигат фенерите? Ама мига само като е до тебе. Да. Това значи ще умреш, като мига. Мене е по-интересно е като се скрит, то взема как камерата е тук някъде. Е, фърди напред, да. Не, не, така. О! Пръста ми! Вкус удари, бе. Печката! Защо съм съвършил точно към него? Добре. Сега, Васко, камера. Ей! Сега. Мога ли да го запаря, ето тук е така в мене, или не мога? Че си издрайфаш, бе. О, фък, хънтва. Само дойде до вратата и си тръгна. Пак се върна. Боби, пак ще остава сам. Бич. Бич.
Иди. Аз ти прочистих душата! Не те е срам! Where are you? Няма да може да я снима, защото тя тогава ще тръгне. Не, не, защо ми спира камерата? Да? Имаш някакви минути преди да се покажа. Чърта. Are you horny? като светне това нещо, снимам веднага просто. Няма занимавам. Снимам веднага. Страх просто и това е. Кое да светне? Когато бипниха, не, в самия хан ще светна веднага с камерата. Ще цъкна към бутона. Оп, хънта. Това е мисля. Лошо е. Направи се го много странно, смисъл, като и минава духа през монитор и там през камерата и всичко прекъса. А и та зелената мигаща светлина и тя... В смисъл, тези точките и те нещо гледам, че играят. Рада хънтва. Паднах ли под авраджа или не съм? Ти си много под авраджа. Ти си на 9%. Пак хънтва. Мария беше в същата стая. Върна се. И една снимка на духа няма. Отвори вратата се едно. Изгаси тази лампа. Да, няма и една снимка на духа между другото.
Спира да хънт. Това място си остава най-сейф в момента. Това място тук. Не мога, аз направих много снимки, нито една не е хвана. Връщам се. Има една последна снимка. Не се направи, това е край. Мога да опитам, ама не мога с това на... Не, откъде, откъде си. Няма смисъл. Да запазиме парите, без са. Ама... Ми, това сил трябва да оживее и той. По 25% по някакъв начин. Ще дойдеш ли с мен, за да оцелеш или иска да... Виж, средно арти... А, не, то го не, пише... Боби, виж, то го пише на таблото. Какво? Виж колко процента отгоре. Средно... Средно аритметично тук не пише. На мен това не го пише. Пише го. Е това тук. Average, е тук това. Average трябва да падне на 25%, на мен всички трябва да стигнете 25%. Бре... Хубаво. Васко, нали знаеш къде се крия? Нали видя? Трябва да се криеш просто къде Боби се скри. Да. И да затваряш. Врата. Това ще трябва да изгасиш всичко. Не, не, аз опитам нещо. Василия към там. Скри се. Скри се. Чека да видя. Ръката ти стърчи навън Фенера. Фенера трябва да ти е изключен. Не е така. Дига шум и въпшо нито нещо. Да, и да не лаеш много. Идва. Може да беше пасмена, ако искаш. Прешно време на време е така тест. Спря да отворя вратата. И отидеш бот. Как ли ти отвори вратата? Излаза. На тя ли ти отвори вратата? Не знам. Може аз да съм цъкнал. Браво, направи го. Добре. Това ли беше тъпотият? Снимка, да. Снимка йок. Добре, че погледнах. Що и да реча за какво става и че при мен е на български. Не, то си го пише, ама никой не чете. Това тук е петия. Не, това. Да, аз го прочетох. Буби? Гледаш ли тавана? Why did you do this? Не, не мога да се взема повече фанера, what the fuck? Тази чаша е много силна. Да? Хайде го служи. Питай се сега. Питай се сега да го вземеш. Опитай се сега да го вземеш. Не. О, това са го фикснали отзаде. Не мога да слагаш шайдите ми вече отзад, виж. Ти бъгвахме нещата така. А, отдолу? Чакай, Васко. Опитай се, да. Опа. Това пак е лесно, да си ще го глеса. Това път я дарех на ръчко, този път я дарех на ръчко. Не бе така. Не да го метна вътре. Не дава. А, сложи го. Не съм го дава. Ай, какво се занимава тук с глупости, бе? Чай, в момента ритам печката, чуй. Леко да не се подпадиш. Ще намериш ли книгата? Да, не. Василе, избрали се? Да. Не, е, горе. What the fuck? Книгата на Хари Потър, Васко. Това виж ли го?
The fuck are you doing? You're a wizard, Harry. То може да го направиш за TikTok, нали знаеш? Добре, гледа. Сега ще изпринтя, ще го кликне и ще изпринтя навън. Леко печката. Минем го направо и... Чакай, как ще опитам? Майко. Чакай, не, не го кликите, аз трябва. Май. Да не са го фикснали, не го кликвам. Ай, ей! Много да не се тичаш. Затънат си там. Три. Майка ти. Не! Аз малко се заклещих. Буп, буп. Знаеш, аз мога да влезем вътре. Не лажа. Виж колко пари, Василе. 2 лева. 225. Това е за едно от снимки. И не само, аз което направихме. Това ще рече това 6% и 100%. А, аудиото. Как са на... Как са на лапари? Я ще пусна на средно. Трудно средно толкова. Готов. Адна ход имам. Ох, жаден съм. Чакай. Да. Кова. Не е приятели. Се срещаме. Още една вечер заедно. Аз ще пия вода да се идеритирам, не ще пия кола да ми изгне организма. Точно така. Сладко и бавно ме обиваш. Обичам. Какво е един рукоман би си казал нещо? Какъв празък на празнуване. Дайте да буих на пика. Рукоманите. Какво на вас? Вашко! Ей, гуй! Гуй! Май, но ти е само, че как се движи тялото на Бог, много смешно. Не, така. Опак ударих. Едно. Бутилки. Бутна ли си колата? Не. Вашко. Жал. Шо и това? Жалко. Да, повядай за мутата. Ей, да му не се иде. Жалко де. Абе, влизай, бе. А, как са го тук с тези столчета, мога се глична? Не, да, но. Чекай, че не мога се глична. Чекай, че не мога се глична. Я виж, аз кръсвам, ти, о. Чекай малко, какво? Нещо се с... Аз ли тя? Ево. Върху мяне, да ти глич. Чао! А, боже! Баско! Дискорио! Мога да съм на места, където никой не мога да бъде. Бетя. Въй, знаеш какво се вижда тук? Какво? Виждам през прозореца. И кое има? Драгост, няма. Има, значи земя няма, има поставена къща като проб без земя и надолу е прозрачно. Окей. Да, тъпо е. Мога да го слия.
Не, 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 не искам да падна. Кой бутон е за сега? F12. Не трябва да ти пише print screen. Снимам бутона. Не снимам, не знам. При Steam F12. Иди сега. Не ми print screen. Тя Петя като стартне направо забива бутона в земята. Не, бе, бе, не път цъкна. Е, ти цъкна е така. Е, не път. Да, ама ти говоря, че се едно е така, например. Просто се чува при мен. Да, правиш така. При мен се чува силно просто. Дали кой ще му чува да пак? Аз кай не разбрах кое е градусите. Е, там бе Петя, е го е. А, то се пак не също. Абе, къде е изчезнато? Не съм мъжата вече. На кофта. Кой го взе? Вчера някакво... разправ на едно момче за... Тук е мъжата едно. Кой го взе? Друго момче... Беше някакво отвратително. Сиде? И той беше сам. Спокой ще го поръчаме. Диско, диско, дискотека. Реално съм съгласен с мен. Това момче беше просто отвратително, той е някакво. Той е добър за нещо. Какво? Ще попада ли? А, не. Не, не той. За един друг. От стария му клас. Той е виновен. Да го снимам. А ти в същото време така, не, не съм виновен аз. Оре, и там каза това, но и нали, аз не съм виновен. Ама знае, че той е виновен. И разбира се, учителите ще му повярват, защото, нали, е най-добрия ученик. Не, да, не вя. Пашала и той беше, и са, нали, държи са вече много над мен и аз казах някой работи на едно момче и той беше някой, ще го поръчаме, бе, дай. Казва, как се казва. Да, да имам ли кокъл? Няма смисъл, ако се взяваш да тогава, да. Снима ли го Боби? Да, бе! А. Имам даже 3 звезди, виж колко добре снимам този път. Не мога да плача. Гладна съм. Ходи яш. Сача. Няма. Веднага. Няма. Тук няма нищо. Раз, хванам това. Никакъв шанс. Така ще харесвам. Чънки. Чънки и чоби. Ти можеш така да му харесваш, ама на тренировките. Чоби. Трябва лека по лека да ги свалям, да знаеш. Само в мазето не ги ляхна. Боби е в мазето. Чакай някъде, така падна един нос. Тук не усетих нищо. Чангас. Ама ти си чоби. В мазето не ги ляхна. Аз харесвам чоби. И с чоби. Не бе. Чънгъс. Да. Мимо. I like them big. I like them chunky. I like them brown. With something. Абе, не е яко без фенери, че се разхождаш. Петя, не съм мръсно. Женско, красиво не съм. Само си че провали на всяка. Ами аз виждам градусите и така, че е смешно. Това е нагоре.
18, много високо. Градуса е просто 18. Ма за тази трябва да е студено, трябва да паднем под 10, за да има тук. 14, 18, 19 стълбите, 16, ще попадне. 15. Нарисувах Еренига. Кой? Кой каза? Каза за някаква книга. Ерен Йегър. Не мога да кажа думата Ниба, нали? И на мен не сте чули по нещо. А, да, да, да. Какво нещо? Ерен Йегър. Ел Нига. Ти го каза. Майка ви шибана. Черен. Васко, просто ми изрежи. Нема да изрежа нищо, всичко е полу. Ще изрежи го. Ама той не стрим ли? Да, през цялото време ти казвам. Браво, Петя, аз това Петя. Що ли казах, че? Аз за това не казвам цялата дума. Много. Реално много. Аз за това използвах да кажа... Чувам стъпките на духа тук, спрете да ходите, спрете да ходите за малко. Ето Петя ще да? Пратя. Не се получи най-добре. Остата му е крива. Какво отвори маняка? Та, брата, така ли беше за това? Не, то дух Василий ще е труден. То дух ще е труден. Да, да се отвори. Ама топло ли е отвори? Да. Май, не помня. Повиси и камениха някъде идиоти. При тебе е. Добре, Петя, сигурна ли си? Човек, видях как мина през това ми изкара кълът. Огни, какво ще направи? И ми отвори вратата. Ще го накарам да дойде. Тук ли беше? Тук. Ело, тук дойде. Пърмарето ми тук дойде. Гадината мръси. Готово, оставих му фуфур. От някъде тук дойде и ми изкара кълът. Остана светлата там. Ако изгаса лампата, значи е там. Искам да виждам съществото. Човек изкара на кало и там се поради. Нова телевизия идва да ви интервюира. И какво ще кажете за нашите политици? Долу комунизма. Горе фашизма. Holy fuck. Пералнята. Тука е. Здрасти. Добре. Поне знаеме къде е. Това е хубаво, това е хубаво, това е хубаво. Аз защо оставих камерата там? Я се оправите. Аз тя му взема неща да изхода. През гараж. За по-лесно. Ако работи. Също разбира. Ако ги метна на Боби, значи не... Това не ми хареса, че викна. Еми... Боби? Жив е. Съпо след ще е жив. Няма начин да не е жив. What the fuck? Тая камера, къде снима е? Ниска.
тъй като... Голсторп има. Тук село близо Шумен. И... На същото място, където се спамва духа, има Голсторп. Лече ми някой до единствената магазинче в селото. И някакви дядки са разправят. И единия... Идва по-към нас и вика... Мене май страх от тоя! Той тук, що е там би? Ама ви сте тук, ще ма пазите. Бояри. Нали? И той само едно момче ми вика. Да, нищо, че сте 2 часа, ще се тръгнем от тук. Ама, ще ги пазим, да. Бояри. А, духа ли ти шате? Не, аз бях. Отлично. Къде си стърва камерата? Ага, е то мощен сензор, нема ли? Сензор за движение. Книга. Нямам се не представя. Ама аз съм го служил, бе. В стаята там? Е, тука. Виж червеното, където е. Боби? Не, аз отивам до вътре да му занеса камера. Щупи да и кръст. Щупи кръста. Да. Два пъти ми хъста. Махни. А, един път го е щупил. Два пъти е. Тук има два пъти. Две атаки тук. Бип. Бип, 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 бип. Тя е тука някъде трябва. Тука няма къде да се криш. Бей. Отивам за книгата, пъдил там. Тя е тука. Чао. Ама книгата ти е тука, шумата. Чао. Чао, останта там, останта там. Дай ми е дали бъдиш от тази. Не. Чао, Петя. Не. Приятна съдба там. Нали знаеш, обичаме се. А, всичко е готово. Чао, бе, как се го направим? Епа, всичко е готово. Discover от къде на това Ghost. Не, ще го преместих. И къде видя Ghost Sword? Е, тука се разлетяваше там горе на точките, бе. Значи не е в каралнята вътре, в средното плана. Дай ще взема камера. Голсторп има там, бе. Чакай. Искаш ли фотоапарат? Вейте. Не, искам свеж. Може би ще е по-бързо от запалка, не знам. Вземи две същи. Тоже си я в газа. Забрай камерата, ти си ровно. Боби, дръж камерата. Тя е от мен. You are the chosen one. О, господин дух! Само изгасете тази светлина там, защото нищо не вижда. Абе, Ghost Orb да не минава вътре в камерата, бе. Сега ще ти кажа. Не, no, има светлина, не може ли нищо да видим. Какво си тази светлина? Ето къв вътре, ето къв вътре видях, ето къв вътре тут. А, ето, има гласа. Не го видя. Чакай, бъде. Пак мине. Чакай. О, о, чакай, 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 чакай. А, не, аз излизам. Той е пред входната врата, точно. Ghost Orb. Не е вътре. И... What the fuck, виждам светлините от лънка. Както не мина. Това не е реално да го пивам, нали? Видя го. Потвърждавам. Поне спри тази кола да би битка. Трябва да намериме
Че за колата? Аз знам къде няма е. Няма спрестора. На входната врата е 100%. Това Василе. Василе? Готово. Не, Василе направи една простия с лампите. Смисъл? Предлагам. Смисъл? О, не, на пода. На пода. Що му лечо, мам? Петя, върши, че играта погледни се и това е скоро. Мама, съм отредна към това. Добре, не е лошо. Нещо към другия кръг. Преместил съм. Не можа ли за жалост да видя къде се е преместил? Ясно знам. Нямаме никакви еведенс. Добре да имаме само два спорта. Да, и тъй продължава да. Събита на Гласторго. Ето точно пред хвойната врата. Некой спирит бокс опита ли си нещо да му проложи? Да, ама не говори. Сол да взема. Я пробвай пак с спирит бокса. Сол, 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 да те няма. Виня. Чао. Да, фингерпринтс. Има ли? Едно нещо. Боби котката ти е реве. Банши и хан. Банши и хан. Честно, правих. Тени. Гост от... Гост уилитинг не. Замръжаща температура хаунти. И... Този проектор? Кой е този проектор? Зеленото. И това трябва да го засече зеленото. Докс, че не реш. Да. Аз за него говоря, че трябва да го наблюдавам я. А те и двете май са там. Това е това докс за зеленото? Е това. Да, да, да. Тега са включени. Не, трябва да видиме дали минава отгоре ми. Are you here? Where are you? Не е ли далеч от нас? Where are you? Where are you? Чупи бе кръсвен. Другия дот, не знам къде е. Къде е разметнат. Аз двата ги бех служил е тук на входа, пък къде изчезнаха. Марш? Не се пита. Добре. По принцип трябва да го засече. Много трудно се направи тази игра. Що не служите по-близко? Вестник още им да направя. Какво е това светещо тук? Значи само Боби мога да направи това нещо. През стената. Не е драго. Не ми се получава, не ми се получава пред тя, виж. Ще демонстрирам. Знам какво искаш да направя, но не ми се получава. Виж? Това е да пък.
Не става. Сложене със стена. Направи се го да не мога да се чиква. Добре, аз ще вляза с тебе. И на къде тръгнеш ти, ще тръгна след тебе. Три. Две. Се опитам да намеря къде е това. А, тук е стъфло. Да, стъфло. Бутна вратата. И си пее. Бутен път на кръща. Снима ли го? Бутна, да. Къде се спълна? Обима. Чао. Нажалост, последния ли ден си на заедната. Нека ви вече. Нека, айде. Нека. Какъв последен евиденс бе? Spirit Box. Няма. И не пише. И няма замръзваща температура. Да бъде. Няма замръзваща. Май. Но и то няма замръзваща температура. Не, видях Dots. Май. Боби, то само то остана. Замръзваща температура нямаме. Там. Мисля, че видях Dots. Аз съм ги служил там, това, служил съм Dots-овете точно на входната врата на гаража. Когато се включи. Ако седиш на вратата, ще интерактнеш ли бе? Че явно, не знам, тъй като гледам, може да се апдейтнали всички духове. Нека прушния играчка се разхожда там. Не се разхожда. Тя лети. И си скри. Тя ходи, не ли? Само гледам такъв за как се разхожда. Да, ходи. Съвсем ще ми джъмскерна на камерата. На стойката. Виж ли стойката къде? Не виждам стойката. Така. Изхода на пералното напред е до колата, ще видиш една стойка с камера. Видях я, добре, че. Я пак. Курите камерата. А обаче като го доближиш до камерата и го бурва. Нещо не иска да интерактва тая гад мръсна. Някой се познава ли се създава какво е прави салто?
спим при вас. И... И аз след малко че заспим. What the fuck? На, на Тимбурков. Педро... Избрахте ли си това? Фейк. Гост. Избрахте ли си гост? Заедно Педро, избра ли си гост? Не. Чакай да избера Дотс, че май нещо хубаво видях. Ами, то само то остана. Замръзване на температурата няма. Ако е Dots, чай да разберем, ако е Dots, какво е? Банши. Имаше ли активност на Банши? Някой знае ли, чел ли е много играта или не е чел? Аз чел. Вече съм забравил то... Толкова много духу изъзнаха. Също само кален човек наведнъж. Това са спятки, ще бъде по-малко агресивно. Добре, бе. Насили, най-що махнем това. Evidence, Fingerprints, Ghost Torp, Dots, Projector. А такова по една по една. Fingerprints имахме. Само от време на време на motion сензора нещо, битка и това е. Да, там в пероното помещение само ходи, обаче доцовете нямат никакъв ефект. Няма как да имаме. Добре, това е хубаво да се знае. Замръзвам на температура и доц само Банчи. Имаме. Но замръзвам на температурата няма. Няма как. Колко седяхме доц, там? Доц е, доц е. Ние просто точно не знаме как работи доц. Да. Сигурно. Стига, бе, направих всичко. Гледай, три звезди, брат. Вече не си ми снимала тялото. Кой беше с мене? Василия снимал с Fingerprints, а не тялото ми. Гледай, какво си направил. Снимал съм тялото ти, бе. Виж какво пише на снимката. That's fucking nonsense. Някой е снимал заека и къщата. И пода. И да цъкам да тръгваме, ако сте избрали вече. Ти избрали? Да. Цъкам. Я. Още че се чуря да се да взема ли Павло? Така дам сигурно 30 лева на мен. Баш. Да, не знам кой си имал зайка. Нас. Защо имаме банши? Защо? Башко! Кво? Взел съм... Иншуранс съм взел най-сетне, хора! Това е добре. 201 и 238 стават. Я, спира бе, до тука бяхме, довиждане. Играта е добре, да те преспи. Да. Колко ли книги са казали в библиотеки? Книги, колко библиотеката, да? Да. Едица, бе.